Какво искали жените и какво искали мъжете? Отваряш тиктока и от всякъде те заливат всевъзможни тълкования, мисли, мъдрости. Валят. Сега, що валят поне при мен? Може би защото аз самата съм психолог. На мене лично ме омръзна от това разделение в крайности, от това свръхобобщаване, от това черно-бяло, от това генерализиране. Мъжете са такива, жените са онакива. Нищо подобно. Не забравяйте все пак. И те имат хикс хромозом. Да, аз сега да ви кажа, от мен да знаете и тем подобни, баба Винина тук и тя да ви каже някои неща. Та какво искат мъжете и какво искат жените? Факт. Имаме, секунда, че се изпуснах бримката. Имаме своите различия, чисто полово. Между другото, страхотна книжка има в читанка, може да се изтеглите. Войната за вдигнатия капак на тоалетната чиния, писана от семейство психолози, Алан и Барбара Пис. Ще се посмеете, ще понаучите доста неща, пък и най-вероятно ще си спестите доста разочарования следствие на някакви свръхочаквания към другия пол. Само че това е на едно малко хем базово, хем махленско ниво. Тип, защо жените като цяло не умеят да паркират и не могат да се ориентират по карта, и тип, защо мъжете не виждат мръсотията или пръха или чорапите си в ъгъла. Ще им трябва периферно зрение. Реално погледнато, какво искаме всички ние? Искаме да бъдем обичани. Искаме да бъдем приети, такива каквито сме, без да ни съдят, защото всъщност само това ни дава и шанс да се променяме. Че когато лежим на кълката, аз съм такъв, такава, то хубаво обаче човек много трябва да внимава какъв е, все пак. Да, искаме всички, и двата пола, да бъдем уважавани, да бъдем ценени, да бъдем значими за някого, да бъдем важни, да бъдем споделени. В моментите на нашата най-голяма уязвимост да се чувстваме в безопасност, приети, подкрепени от другия. Това искаме всички ние, и мъже, и жени, когато става въпрос за базови, истински, човешки потребности. Това искаме ние. От време на време искаме да бъдем оставени на спокойствие. Не сме нацупени, не сме сърдити, не сме разочаровани, просто сме уморени.